Васил Левски се налага по решение на Общинския съвет, тъй като беше внесено едно предложение, което касаеше сумата на база идейния проект, който беше направен на паметния знак, тъй като възразиха съветниците все пак, че този идейен проект не е обсъждан с обществеността и помолиха това да стане и да бъде обсъдено с обществеността и съответно да бъде през комисии. Затова днес те насрочихме съответно обсъждане на този идеен проект. На днешното обсъждане присъстват автора на паметния знак, господин Иван Иванов, който преди 10 години участваше активно също в изработката и в конкурса за самия паметен знак. И господин Кирил Христов, който е скулптор и който е направил идейния проект. Така че, уважаеми дами и господа, аз ви предлагам двамата да заповядат тук отпред. Което се случи около паметника, знака на Иванов. Мисли, че една такава маса, която ще се появи около него, която е някакъв ценна маса, така свършена е камък и останалата част с камък. Ще разбере се какво се направи. Другото, което ми се случи веднъж, е, че явно този камък, трябва да се стигне до там, да ме заведат и да ми кажат, че това 80 см. Така, което ме накара да... А и задачата, която поставя общината, е обнесена към знаката, не към тарелата. Чулка. И като тук съм тук, и поне се дадат предложение, ако ще няма нещо да се направи във връзка с 80 годишнината, първо светна, че няма нужда от нищо. Значи предложението беше някакво, което лично мен струва ми се, че няма нужда. Обаче, дойде едно предложение, което наистина ми хареса, което ще направи паметник по-добър, тогава работех с много малко средства. Така че аз се съгласих като автор, което може и да не го направя, да кажа не, правете на друго място, ако искате, но се съгласих, защото това е добре за паметния знак. От това няма да печелим нещо, така че идеалната, нивното ни намерение е той да стане по-добър. Това е. Някой смята, че може да е по-добро предложение или друг. Сега, извинявам се, че го казвам, но ние сме членове на Съюза на българските художници. Задавайте въпроси и дайте предложения или които. Дами и господа, аз предлагам да така, съвсем конкретни въпроси, които имате към автора на паметни знаки, към автора на идейния проект. Да не се впускаме в финансовата страна. Значи, мисля, че на сесията си каза, че в крайна сметка финансовата страна, ако не можем бюджета на общината, ще се намери начин да се финансира и от дарители, от спонсори. По-скоро, нека да акцентираме върху това, което предлагат като идеен проект двамата автори, така да кажем, за паметния знак. Така че спокойно имате думата. Предполагам да господин Константинов и в вестника мисля, че е публикувал точно идейния проект и такава групи. Ако не е тук, ако има, също може тези, които не са го виждали, да го... Първо, исторически погледнато, Левски е минал в пети квартал. Тук е идвал е доколко сам в пети квартал, тук не е идвал. Това, което се направи при 10 години е много добро. Има знак, където червогреждани да могат да отдават очи към личността на... към личността на Васил Левски. Второ, и миналия път на сесията така, точката в проблемата стана не се говори за пари. Значи, не се обсъжда
крайна сметка тук говорим за Левски. И аз и тогава казах, че Левски е бил толкова скромен, че надали би искал да има паметник и ние не трябва да злоупотребяваме, вече за него трябва да направим някакъв монумент, който да е неподходящ. Тоест, изхождайки от тези няколко неща, аз просто искам да се обсъди от всички съветници, за да знаят какво ще се обсъждат, тъй като нямаше идеен проект. Аз и сега не го виждам. Три снимки съм видял някъде, някаква арка. Ако това е идейният проект, значи моето становище, без да членувам в никакви асоциации на художници, на архитекти и на други, аз считам, че паметният знак, скромен, такъв какъвто е или около този обем, с едно локално осветление да се подчертае, ще бъде най-доброто, без да се правят някакви огромни, излишни, бетонни, мраморни и други арки. Това е моето лично мнение и не се отказвам от него абсолютно. Благодаря. Да. Тъй като съм в целия процес в избирането на този паметен знак, по обявяването на тогава конкурса, който направихме, щалището и нещата, които минаха пред Общинския съвет. Тези, които са били Общински съветници, знаят много добре, че тогава имаше и други варианти за избор. Бяха, мисля, че към 7-8 проекта. И се спряхме точно на тоя. Общинския съвет се спря. С каква идея? Така поне тогава ще спомним, че идеята беше първото, което е да сложим един камък в червен грак, като символично съвсем така. Символично, че това е призадаността на Черногрезени към делото на Васил Левски. Тогава отпаднаха всички тези големи проекти, имаше даже един проект с бюст на Васил Левски, имаше няколко проекта на Цвятко Цветков. Мисля, че Общинския съвет точно за това ги отхвърли в подкрепа на това, което каза господин Тихомир Томов. И той в края на краищата ние решихме тогава това да не е паметник, а да е просто знак. Тогава даже не стигаше и тая малка плоча, която стои отпред. Не пише, че червен бряг, червен бряг. Което е отказ на тефтерчето му. Сега, доколкото знам, доколкото виждам, общината явно има някаква друга идея, защото доколкото поръчката е постъпила от общината, от общинското ръководство, затова искам да се избегне тая спекулация, която така се върти в общественото пространство, че едва ли не читаща светлина е инициирала всичко това нещо. Аз не случайно написах и това писмо до Общинския съвет, до председател на Общинския съвет, в което казвам, че ние не сме искали това нещо. Край на краищата думата имат общински съветници, те са хората, които сме ги избрали, които ще решат дали това нещо е подходящо и не. Аз не мога да кажа пак. Тъй като за добре или за зле, в началото, когато беше утвърден проектът за този паметник, аз не участвах в избирането, не бях съветник, но участвах в работата по паметника, т.е. подбор на камък и така нататък. От страната на помагачите, както се казва, бяхме тогава и изработихме паметника. Няма да си позволя да правя квалификации какъв е паметника, тъй като когато става въпрос за изкуство, всеки един си има собствено мнение. Най-вероятно 100 човека да питаме, 100 човека ще дадат различни мнения. По отнението за художествената стойност на един паметник, ще ви цитирам главният архитект на София, който е в момента, а преди време беше и архитект на нашата община. По повод пак едно такова разминаване с художествената стойност, ви каза господин Иванов, учебник по красота няма. Затова обществото го решава последния начин. Избира хора, които разбират и се доверява на това, което те предложат. Така че ние, моето мнение, ние имаме избран автор на този паметник и аз мисля, че най-добре е да се съобразим с това, което ни предлагат автора и хората, които разбират от тая материя. Това е моето мнение. Нека Иван да каже
оставяйки така паметния знак без допълнителните конструкции, които се предвиждат, а само с едно евентуално осветление, дали би било добре и как мислите по този въпрос? Смятам, че с допълнителните, ги наричаме неща, да някакво да наречем, паметния знак ще изглежда много по-добре. Това е мое мнение. Значи, авторите обикновено имат его и казват, каквото съм направил, повече не се пипа аз. Това е его пренебрегло. Името на път стане по-добро. За мен ще стане по-добро. Казва ви го да. Тук става въпрос паметника. Утре ние насам натам, а той ще остана. Никой няма да знае дали го е правил някакъв града, или пък ако знае не е толкова важно. Важно там това, като сложим, да е нещо, което да разчетява. Наистина и аз съм съгласен с него, че трябва да е скромничко, но пък това скромно някакси малко се губи, губи се. Човек и хората минават с една ясно и си. То трябва да има нещо внушаващо, нещо, което да се запомни. Много лесно се направи бюст, на всяка един от бюстове. Имаше и на какво ли най-сигурно и в Северна Корея има много бюстове. Целта е тук да доведе някаква хем модерна скулптура, хем да не е някаква така самоцелна модерна. Това е някакво по-съвременно мислене. Сигурно това дразни хората, не знам, но съм сигурен, че като устои този план и така е и свикнат с него, ще се съгласа с това, което казвам. И второ да ви благодаря и на вас. И разбира се, протоколът от нашето обсъждане ще бъде предоставен на заседанието на комисията и на общинския съвет. Още един път благодаря за участието.